Благодаря, нямаше нужда от всички тези ръкопляскания. Здравейте всички! Аз отново съм Венам 961. Не съм бил Венам 961 от ужасно много време, приблизително 5-6 месеца. Всъщност... Чакай... били са приблизително 4-5 месеца, не са били... Не е било чак толкова много време. Няма да губим празни приказки, после ще говорим празните приказки. Сега искам да ви питам, готови ли сте за приключение? Да, знам, няма нужда да ми отговаряте на въпроса, защото сте готови за приключение. Защото преди имахме много клипове с Fire, с Химито и с други хора, които правихме оцеляване на Майнкрафт. Имахме един проблем. Той беше убиването на Ендер Дракона. Сега тук съм създал... Какъв е този звук? Нещо, което преди исках да ви обясня какво е, но не ви обясних какво е. Сега ще разберете какво е. Като го натисна, ще създаде един огромен парадокс и да, ще променя живота си и вашия живот след малко. Хайде. Аре, бе, няма ли някъде тук такова място, бе? Бе, си копа в мината, тогава ще спъна тъмно. Е, това е решението на проблемът ми, дами и господа. Виждате какво става, когато... Ай, шит, бе, каквото стъмнява си. Не съм гладна, бе. И аз не съм гладен, защо? Аре, ще изчакаме да станаме гладни. Ей! Ще направя един бърз спринт до къщата да взема нещо и идвам. Ти ме чакай. Не се стъпча по бърз. Окей, това ще бъде сложно. Да, спомните ли си, че имаме много клипов, в които се опитваме да убием Ендер Дракона и все фейлваме? Аз дори не знам какво е Ендер Дракона, но се досещам на къде биеш. Окей, значи ни потърси, за да го убием и тримата, така ли? Всъщност не сме само тримата. Влезите обратно в кабинките и следете инструкциите ми. Окей, хора. Готови ли сте? Въобще я питам. Алонзи! Фак! Мяу! Тъмаме! И пет савка! Взял ме малко, бе! О май гад, Веноме! Айде, хорицо! Пени ще пърпи! Не мога! Вейра! Се съеба, майка. Сос. Yes. Здравейте всички от YouTube, аз съм Върм 961 и искам да ви кажа отново здрасти, защото този клип го снимам, може би, не знам колко време, може би един месец след самото начало на клипа, което сте гледали. Общо взето този целият клип коледен ще бъде една голяма обарквация, която съм разделил на няколко части. Така, първоначално какво става? Първоначално има интро, в което вече вие сте го изгледали, то представлява нещо като... обединяване на всички там пичове, с които съм снимал и така нататък, с които... Абе, някаква простия се снима, нещо епично просто как да направя. Да, убивам Ендер Дракона там всички с Тардиси и така нататък, горе-долу това е идеята.
след това следва тази глупава част, която в момента ви обяснявам какво се случва в този клип. След което предполагам, че има някакъв момент Майнкрафт. Не знам на какво ще има, още не съм го снимал, така че да. И сега. Искам да ви обясня как да последвате моята официална Facebook страница и да следите абсолютно всичко в нея. Така че да започваме. Така, първо влизате си в вашият браузър. В случая аз използвам Google Chrome и пишете в търсачката Pornhub, не шегувам се, пишете facebook.com. След което, като влезнете във Facebook, пишете Venom961 News и ви излиза Venom961 News и натискате лайк, ако все още не сте го харесали, и също така натискате ето тук Get Notifications и абсолютно всички неща, които трябва да ги натиснете, ги натискате. И след като вече знаете как да последвате Facebook страницата ми, това между другото беше шега, исках да си шегум с федерацията, с кетча, защото там имат WWE App и исках да си направя малък базик с тях. Това беше моя базик с тях. Тези от вас, които гледат кетча, може би им е забавно, защото там само за това, за WWE App говоря. Така че сега ексклюзивно можете да видите какво се случва в Venom 9 News, долу в десния екран. Шегувам се, разбира се. Ще е забавно, ако добавя нещо. Оу, шит. И, сега ще отговоря на някои въпроси в началото на клипа. После ще ги пожелавам коледни простоти там. И така. Започвам с... Предполагам с... Бегайте от тука. Бегайте, че снимам клипа, момчета. Аз съм... Нали знаете кой съм аз? Аз съм Venom 9 News. Вие сте бокуци, мръсни, гадни пераси, дет не си бършат гъза. А може би не искам да ме гони полиция. Аре, много съм добър. И да, още взето, какво искам да ви кажа. Много хора ме питаха, завинаги ли спираш да снимаш, въобще няма ли да качаш клипове в този канал. Какво означава да спреш нещо, човек? В смисъл, да речем, да спреш нещо. Има много футболисти, които са спряли пенсионирали се, обаче продължават да се занимават с футбол. Не, аз също съм спрял. Това не означава, че съм спрял да играя игри, човек. Пак цъкам игри от време на време. Тези от вас, които ми имат в Steam, знаят за какво става дума. Така че, да. Между другото, ако някой от вас все още вържи оферта, ако някой от вас иска да си вземе някакви игри в Steam, може да ми пише в Steam или във Facebook или където му падне и... Да, чрез аккаунт, ако може да заплати. В смисъл, ако няма кредитна карта, ако има кредитна или дебитна карта, си купа от Steam. Така че да, просто предлагам някои оферти и да. Това беше много мазно. Какво ще я кажа? Да, бях стигнал до там, че много хора питат, въобще няма ли да качаш в този канал. И ето виждате, в момента качвам. Това е един клип в този канал, макар че не бях качал последните много месеци. Но ето, това е коледен клип специално, което сега ще ви обясня някои интересни неща. Така, планирал съм едно нещо, но не съм сигурен дали ще мога да направя. Смисъл, не знам, като изгубиш веднъж тренинг и сега в момента просто много време ми отне да направя всичко по този коледен клип, макар даже още не съм го довършил, даже имам още много работа по него, в момента съм почти до никъде стигнал. Само, общо взето имам идея само какво да говоря в клиповете, така че да. Да. Бих могъл, ако имам някакво време да качам веднъж месечно или веднъж на 2 месеца, не знам, може би затова ви казвам да проследите Facebook страницата ми, там ще напиша ако ще качвам някога, нали, и ако имам определена дата, аз съм го планирал, примерно да речем на всеки 14 на месеца, примерно 14 август, 14 април, 14 и после да има клип. Някакъв клип, който да бъде така някаква комбинация с някакви дълги неща. Ям всеки месец да има по един клип. Но не знам дали ще ми стигне времето да мога да се справя да снимам по един клип. Макар че имам доста свободно време, така че да. Извинявай, господин полицай. Така че аз ще се опитам да ви, ако има още някакви клипове в канала ми, да знаете, ще ги качвам там, ще обявя кога ще качвам нещо. Но този специален коледен клип реших да го снимам просто за да... Да, защото съм ви задължен, просто така се отказах един ден, не така, без предварително или така нищо, и да, реших да направя този коледен клип с това, което имах под ръка, нали. Сега нямам много програми, с които да едитвам, още съм ги махнал и
съм загубил и тренинг, както казах, така че After Effects няма, можех иначе нещо много добро да направя. Но да, просто не ми се занимаваш чак толкова много, но съм се опитал, нали, възможно най-доброто да направя за този клип, така че надявам се да го оцените. Какво друго да кажа, не знам, в смисъл, може би да ви отговоря на някои въпроси, които сте ме питали много често сега, ако искате, смисъл, ако искате, смисъл, да, натиснете отляво на екрана, ако искате, дясно на десната екрана, ако не искате, все едно па имате голям избор. Тако, ще ви отговоря на някои от малумните, глупави, пропаднали въпроси. Не, шегувам се, вашите интелигентни и направо страхотни въпроси, които винаги съм искал да отговоря на тях. Повече от тях са какво правиш през свободното си време, когато не снимаш, през свободното си време, когато не снимам, или кисна във Фейсбук, или излизам навън с приятели, което е, нали така, най-интересното. Да, якото е, че докато спрях да снимам клипове, станах по-общите на подяволите и някакво такова, в смисъл, ставах някакъв по-як, станах готин човек, запознах се с много хора, защото ми се отвори повече време да излизам навън към подяволите. И да, и както виждате във Фейсбук, постам снимки с мен и мускулите ми, така че да, виждате, че буф, ето тук ще видите една моя снимка как съм се снимал, не кой знае какво като се замислите, но общо взето си тренирам в нас най-много, така че да, така че не би трябвало да очаквате кой знае какво. Друго, какво да кажа, някакви въпросчета, които сте имали, които сте ме питали. С какво съм снимал, винаги съм викал, в рап съм снимал майна, густоп майна. Какво още? Майтап няма, човек, с рап снимам. А, цветенце, ще взема цветенце, друго, какво беше? С какво конвертирам, най-вече с Sony Vegas и Camtasia. В смисъл с Camtasia някакви такива западняшки клипове, са елементарни, ги конвертирам. С Sony Vegas малко по-сложни работи, така че да. Например, интрото съм го конвертирал с Sony Vegas и обработвал с него, защото има повече функции. Но и че и Camtasia ще ви върши работа, ако правите някакви пропаднали клипчета. Друго, какво? Снимате ли влогове? Да, в Facebook, в моят профил, в личния ми профил в Facebook, който е жалък профил ми. В Facebook страницата ми има линк към личния ми профил, така че там можете да цъкнете да маднете в приятели, ама... ако сте някакъв западняк, ще ви махна от приятели. В смисъл, ако ми спамят някакви въпроси за клипчета, въобще не ме занимайте с това, моля ви. И в Аска не ме занимайте с въпроси за клипчета, мисля, че не е нужно. Мисля, да, не е нужно да мешам баш толкова личния живот с клипчетата. Така че, друго, какво да кажа. Много сте готини, искам да ви целна ръка. На ръчичката искам ви целна. Да ви погаля... Нямам какво ви погаля. Вие се усетихте какво ще кажа, така че няма нужда да довършвам изречението. Аре бе, майна. Защо имам само цветенце, бе, човек? Защо имам само цветенце? Отговори ми! Пах си, майката. Окей. Ей да, сега ми трябва да последва някаква друга част от клипчето, която не знам каква ще бъде. Така че насладете се на следващата част от коледния клип, който... продължава веднага след този клип, в смисъл от ваше време една секунда, от мое време е сигурно някой дена, така че да. Наследете се на следващото клипче, каквото и да е то. Чао! Yeah.
Мазен Гейфар едно in the house, bitches! Кво? Свърши играта без мен ли сериозно? Дори не можах да се представя, дори първият път фенах. Не можах да кажа нищо, здрасти, ай, оба. Оф, пати жалките. Килата, майка. Аре. Аре, момченца и момиченца. Понеже аз не съм Venom 961, аз съм Мазен Гейфар едно. Ще играя на CS 1.6, разбира се. Защото всички бокуци като мен играят само на тази малумна, пропаднала, гнусна, гноясава, болна игра. Така. Къде сте, бе? Къде сте, парцалячите мръсника, не, аре, бе? Откъде? Какво си ти е? Няма да ме убиеш, боклик. Не си бършиш газа, лайнар. Майка ти таби, всеки ден, по 5 пъти на ден. Аре бе, как си открал ти от 3 точки от мене, аз дори нямах толкова бе. Мръшен бокук, дори нямах така дума бе. Аре бе, много ли си дъхан бе? Е, бах ти жалките всичките бе. Бах ти майка. Бах ти жалките игра майна. А, писна ми, искам да съм готина човек, искам да съм като... Нямам като кой. Кой е най-готиният в YouTube човек? Нямам, искам да съм като Петър Василев. Тиренце Петела, най-големия боклик. Искам да съм като Петър Безбеге, съм като... Парагон Коци. Аре. Направо червото ми се сби. Нямам търпение да ги избия всичките тук да бия в тази пропаднала игра. Не ми какво правя, бокук. Аре. Опа, Хешо Ян. Чувата майка, 1, 2, 3 проба. Направо са насрал от мене, бок от мърсен. О, сдухлите бе, Роман. Ето Роман от Ривър, това съм губил. Гошо прасето лошо. Ей ти много велик, бата, някакъв се пише в играта Гошо прасето лошо, смятай човек. Той сигурно играе с Тин. Сигурно е най-големия бок в неговия клас. Ето всички го псуват и никой не му смея да тъпите шеги, защото е най-големия нещастник в историята. Сигурно дори майка му го мрази, защото само харчи парите. Знаеш кой още го мрази майка му? Ха, експлозив. Но сте жалки в тази игра, бе. Направо ми се... изплюха червата заради вас, тапаците сте. Не ме стреле, бе, не ме стреле, бе, снимам клип, бе, дай ми пред хората си помисля, какво цигани има някакво бор... някакво мой борец се казва цигани, бате жалки. Направих кил, бокуци. Никво, кефеще си. Къде си бе, Гошо пръщето лошо? Ама чай, ние сме всички от тим бе. Аз чува как, що такова? Що не мога направим лайно човек? Ама те, защото нашите жалки. Мисля, все сме на едни също оръжи, защото нашите жалки и ги колят и са жалки човек. Бате, смятай за какво става просто. О, вече сме на Дигъл човек, Дарк Дигъл, 15 долна 23. Пуф, най-малкият голям човек на планетата. Майко. Ти да не си Батман бе човек. Аре бе, кой си ти бе? Не дай му бия повече, разваляне, Супермен. А, майка ти, да ми изяде. Ха, жалкари, бедна ви е фантастиката. Бедни са ви оръжието, момче. Беден ви е брешника. Беден ви е патрона. Някой от нас те е брал на него, да е жив и здрав и да не умира никога, да е от... Трипер, примерно. Аре, експлозив. Жут много поздрави на експлозив на Доник ТВ и на... Упс, защото са нояк и Мекефт и са най-великите клипчета в YouTube. Предполагам, че знаете кой е клипчера и аз не го знам спокойно. Но дори майка ви не го знае, защото майка ви не гледа клипчета в YouTube. Аз знам, че нямам никакви войки в това, което говоря, дори говоря в мъжни в момента. Просто се наслаждайте на безлогичните глупости, няма така да натрашка нелогичните глупости. Но вие сващате идеята, защото аз съм Мазен Гейфар едно и съм най-големия бокук в... Навсякъде, мисля по принцип, съм най-големия бокук, защото... защото мога човек, защото мога си го позволя, защото съм Мазен Гейфар едно. Сеш се шо? Чуеш бе? Вижка. Това не мога да чуеш по телевизията. Не мога да го видиш по радиото. Аааа, се, защото по телевизията е. Аре, буф. О, направо, ви прасна, бе. Травестити, травестулки, мръсни гадни. Аре, бе. Кой си ти, бе? Кой си ти, бе? Аз съм Самюел Джаксън, бе, майна.
Дори не скочих като хората, ама това, защото си жалък Бухук Мърсенган, тая разът не си бърши газа. Дано. Оу, шит, и ако не сте гледали The Pudders, задължително гледайте, защото всички участваме там, всички най-велики пичове сме в The Pudders, майна. Чули ли е Бухук, майка ти спинозна така. Баща ти, нали знаеш кафе, проси всеки ден пари от баничарницата, човек. Аре, що не ме изтрелва, бе, бах ти жалките. Това е експозив жалко, човек. Не, бах ти жалките. Мурат Газара, човек. Не ми се отваря, бе, Мурат Газара, мръзен педерас, такъв. Сигурно ме чуят всички, да го духаш, педерас. Бах ти гадния гей. Оу, шит. Оо, да го духа ти. Духай. Духай. Салтка. Разбираш ли моето момче? Това е така, защото си Бокук и не ти се отдава и бащите са разделени и живееш сам с леля си, Бокук. Защото си Питър Паркър, номер 2. Дори Питър Паркър не е толкова жалък. Е, майка ти, гадна, гнусна, да не си бърси тукта. Е, мой, да не си бръсни тя. Е, бати, Бокуците сте майна. Значи искам ви кажа на нещо, момчета. Значи пожелавам ви Коледа, Нова година, всичко и пожелавам да имате, защото не имате като експлозив. Искам всичко да ви е готино, да си умрете в кофите, съм спокойно, ако ще умирате, ако не умирате, пожелавам ви да ви изядат алигатори, да, не бам се. Поне крокодили, не е нужно да се чака алигатори, чак тия много големите, просто нормални крокодили да ви изядат най-много, да прекарате времето с страхотните бокуци, които са част от вашия живот. И общо взето, благотворете всички пичове като мен, защото аз съм Азен Гефар 1 и нали знаете, аз съм единствен човек, който може да си завре пенисът отзад. Айде, чао! Здравейте на всички, ви бог сега, аз съм Хими и тук при мен е ага, лагва ми като лай нос, само не се спра. Да, добре, тук. Фаро, защо нямаш айта ми, бе? Аз си ги върнах в честа, сега ще кажа, сега ще покажа кой чест. Ей, фаро, падна фалата! Мисля, че унита пация е! Айде, се сега, добре, няма се помнят. Получи се, казах ти, че се получи, Хими. Чакай. Трябва ми слагате, ма ни готова прежа пред. Еми, защото и пред нашата беше сложена. Не съм сложил, аз е! Еми, няма значение, че някой е сложил. Това беше пасиката, бат. Какво ми пука, кой е сложил? Без те пак. Еми, какво ми пука? Верно, ела малко е. Какво? Къде това е? Да, Хим, сега тук ще преебава лалата пак. Нищо не съм преебава, бе. Искам да му покажа почнеките честа, да види, че съм сложил. Пак ли падна? Ре, това беше мега уникално, бе. А това ли ще пристава? А, Бокук! Тони гръмна това, бе! Тони гръмна къщата. Той ти си стъпа над Pressure Plate-а. Омага! Аре. Шит! Здравейте всички от Сектор Б и Сектор Г. Аз съм Петър Василев Тиренце Петела и днес играем на лоши птички. Майка ти дева, няма да играем на лоши птички. Ето ни вече, дами и господа, от коментаторската кабинка ръцъкваме цветенца срещу зомбите, дами и господа. Лъги мач... Какво? Е, явно няма да играем цветенца срещу зомбите, майка ви дева. И дами и господа, днес ще играем, разбира се, Universe Sandbox, как не се бяхте сетили по-рано. Какво е това? Можем ли да направим всичко да се движи много по-бързо? Обаме, ето толкова и о! Е, явно Universe Sandbox няма да играем. Иху, благодаря, че изгледахте този дълъг, или не знам дали е дълъг, ще преценя в бъдещето дали ще бъде дълъг коледен клип, епизод или каквото ще бъде там. Това го снимам още към края ноември месец, така че ще бъде доста крипи, да го казваме. Да, тук сме аз, Влади, Заза и Вики и НПД, дами и господа! Уху, НПД! Ей, шит! И разбира се, точно в мойство някой ми пише по скайпа, да го духаш, Бокук. Така, НПД. И това е коледна стаичка, която направихме така набързо, имаме подаръци, имаме елхичка, глупсти, мупсти и т.н. И така, за какво ще кажеш на феновете за Коледа, за Нова година, за празниците, за празничното настроение? Коленка, да си прекарат хубаво, да са с важни за тях хора, да са позитивни, новата година да
посрещна подобаващо и... Що греш на дъл? И какво? Ми... се път в гъза. А, добре. А, такова, вай. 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 А, да, така съм. Ето, вай. Вай, какво ще кажеш на феновете, на хората, на хорицата? А, на хорицата, еми... Против волята ми съм принуден да ви кажа весела Коледа, година, Ханука и да ви пожела весели празници. Ама, весели празници, смърдящи изроди такива и чао. Вики, какво ще кажеш на хората? Ми, весела Коледа и честита нова година. Еми да, предполагам, че аз трябва да ви го кажа. Това вероятно съм ви го казал за 30 път пред предишните 30 клипа, които съм снимал. Надявам се да ви харесало всичко това, което съм комбинирал. Постарал съм се възможно най-много, както и всички други тук, които в момента гледате за това. Ей, what's up, baby? Така че, да. Всички пропадат, окей. Виж как тече. Това беше всичко. Фаса, такива рипки. И да нови подарат новия iPhone 10. Аре, чао.